Здравейте, днес сме с един от следващите участници в нашия подкаст, една от най-любимите госпожа Цветкова, и днес ще ви зададем няколко въпроса, които сме избрали в нашия екип. Добре. Какво ви вдъхнови да станете учител? Това е моя детска мечта и съм много щастлива, че успях да я реализирам. Може би началният ми учител беше този, който подпомогна тази моя любов към учениците и към децата. И до днес не съжалявам, че съм избрала точно тази професия. Добре, да продължим история. Добре. Това е най-голямата трудност в работата ви и как я преодолявате? Не мисля, че имам трудности в работния си процес, освен документалните, тъй като аз не обичам да работя много с документи, но ми се налага. Предпочитам пряката работа с децата, защото тя ми доставя най-голямо удоволствие. Имате ли някакъв вариант да избегнете с работа с документи? Не, няма. Добре. Необходимо е. Имате ли любима случка от вашата кариера, която никога няма да забравите? Много случки имам. Сега в момента любима не мога да се сетя, но така мога да ви разкажа една такава ситуация, която може да ви прозвучи като виц. Когато реших да уча едно дете да чете, той имаше мечта да стане шофьор. И аз го подтиквах, да се научи да чете, за да може след време да стане шофьор. Но явно самия процес го затрудни и той един ден ми каза: чакайте, госпожо Цветкова. Аз реших. Бях много озадачена какво е решил точно той и той ми каза: аз реших, че няма да ставам шофьор, ще вървя пеш. Много хубава история беше това. Като виц даже бих казала, прозвучава. Какво е най-важното нещо, което искате учениците ви да запомнят от вас? Приятелството. Защото аз изграждам много силни приятелски отношения с учениците си. И искам, когато излязат от училище и приключи нашето обучение, да помнят, че винаги могат да разчитат на мен, на един верен приятел. Не бяхте учител, каква професия бихте избрали? Фризьорка. Всеки ден ще идвам. Няма да стане коса. Какво правите, когато не сте в училище? Имате ли хоби? Да. Аз много обичам да бъда в градината, много обичам цветята, зеленчуците, обичам да се грижа за тях. Те ми доставят голямо удоволствие. Самия растеж на всяко едно растение. Това ме прави много щастлива и ме успокоява. Добре, отделен въпрос, кое ви е любимото растение? Картофи обичам много. Да продължавам с следващия. Кой предмет ви беше най-труден в училище, когато бяхте ученици? Математика. Кое беше трудното в нея? Много неща. Имате ли любим филм или книга, който препоръчвате на ученици? Да, аз много обичам филма Тайната и много често съм го препоръчала на по-големите ученици, тъй като аз мисля, че този филм много добре въздейства на всички нас, независимо на каква възраст сме. И е хубаво човек от време на време да си го пусне, да си го изгледа и да се уравновеси. Колко ученик бяхте в училище? Не бях много от най-послушните, но въпреки всичко бях от децата като вас, които можеш, когато им зададеш някаква задача, да бъдеш сигурен, че тя ще бъде изпълнена на 100%. И затова много често в вашите действия виждам себе си като ученичка. Хубаво е да има и такива като нас, защото и като вас, защото после вие ще станете едни много зрели хора, мислещи. Имате ли някой любима случка в училище? Случки в училище? Мисля, че трябва да ги запазим. Тайна. Добре. Продължим въпросите. Кой момент от живота ви смятате за най-определящ? За най-определящ? Може би това, че съм избрала наистина да стана учител, защото за мен това е нещо, което го носиш в сърцето си и трябва да успееш да накараш децата
да прогресират, да учат, да се развиват. И може би това е много важна стъпка в живота ми, когато съм избрала точно тази професия и в личен план, нали, създаването на семейство и реализацията ми като учител най-вече. Добре. Продължаваме. Какви уроци сте научили от трудностите ви през които сте минали? Всеки човек има трудности в живота, падаме и ставаме, но въпреки всичко никога не трябва да се предаваме и да намираме сили да станем. С помощ. И трябва да знаем, че няма нещо, което не може да се поправи. Нали, естествено, което е възможно. Има някои необратими процеси, които не можем да върнем, за съжаление, но за всяко нещо друго трябва да умеем да степенуваме, да балансираме и да намерим решение на дадения проблем. Ако имате шанс да кажете нещо на някой млад ученик, който почва от тъпно училище, какво бихте му казали? И що ме е избрал нашето училище, значи е на правилното място. Значи викате да бяга. Да не се връща. Или да не се връща повече. Да заповяда, избрал е правилното училище, избрал е правилното място, правилните хора, ще научи много неща, ще види много неща. В нашето училище се предоставят много различни дейности за всички деца. Във всяка една област се развиват нашите ученици. Добре дошли! Следващия въпрос: какво ви вдъхновява всеки ден? Вие знаете, че аз работя с деца с специално образователни потребности и при мен резултатите в нашия екип с госпожа Пенка Вългова и госпожа Галина Стойкова се случват на много малки стъпчици и в един момент останалите виждат прогреса и това нас като цяло ни прави щастливи, защото виждаме, че сме успели дори мъничко да помогнем на едно дете, то да бъде приобщено, макар и то различно, и да бъде прието и да се почувства равностойно с неговите възможности и потребности. Следващия въпрос: как изглежда един типичен ден за вас в училище? Първо, какво трябва да направя? Трябва първо да си вържа косата с какво? С моливчето. Да. Сутрин първо трябва да си вържа косата с моливчето и оттам нататък започвам индивидуална и групова работа с моите ученици. После имам посещения в голямото междучасие от големите ученици да ме проверят как се чувствам, добре ли съм, нали, копчето ми на къде е, моливчето ми. И след това, така, после в момента правиме танци с децата от начален етап за 24 май. За 6 клас подготвяме разказът на Елин Пелин "Вятърната мелница", който ще изнесем част от него на 24 май. После не предстоят театрални изяви в Шумен, Варна. Така, общо взето съм доста ангажирана. Какво точно правите в тези театрални групи? Значи в нашето училище има две театрални групи. Едната е от начален етап, в начален етап, другата е прогимназиален етап. Работя с децата от трети клас начален етап. С тях правиме български народни приказки. С прогимназиален етап, с учениците от 6 клас, подготвяме разказът на Елин Пелин "Вятърната мелница". Имаме много голямо желание да посетим доста театрални фестивали. За напред с начален етап сме подготвили две мои авторски, които аз съм написала, но още не съм им сложила заглавия, така че не мога да ги кажа. Пиеси. Живот и здраве, за напред смятаме много да наблегнем на тези наши театрални изяви. Аз от много малка, от трети клас, се занимавам с театрално изкуство. Лично аз самата обожавам театъра. Това е просто сцената, е нещо, което ме вдъхновява и ме зарежда. И независимо, че вече съм така на една задоволителна възраст, всяка година аз просто по един път трябва да се кача на сцена, трябва да имам някаква изява. Това ме зарежда, кара ме да се чувствам жива и когато
аз играя с децата, виждам как те още повече се мотивират и искат и сами, особено децата в начален етап, сами имат желание нали, да идват и все повече и повече групата се увеличава. Така че театъра за мен е нещо, което наистина аз много обичам. Вие в театъра в какви роли искате да влизате? По-комедийни или по-сериозни? Да, аз съм човек на хумора. Аз обичам да се шегувам. И така мога да кажа, че много по-добре се препознавам, когато трябва да бъда в някоя комедийна роля. Мисля, че доста добре ми се получава, така като много често нали, на позната публика, при моята поява само, нали, малко така реклама да се направя, хората започват да пляскат, защото очакват, че аз ще избухна с нещо така забавно за тях, за душата. Добре, имате ли любима случка по време на театър или след театър? Ами, сега това, дето ще го кажа, може би не трябва да го чуват учениците, но аз много обичам да импровизирам и никога моята учителка винаги ми е давала сценарий. Аз съм се старала до някъде да го спазвам, но по принцип винаги съм наблягала на импровизацията и много пъти, когато трябва да играя с някой друг, който не знае, че аз много импровизирам, и чуди се как да ми отговори. Аз така замазвам положението, излизам от ситуацията, на него му е доста трудно и после ми вика, как стана така, не знам, викам, слушай, гледай и се учи. Става. Добре да продължаваме с въпросите. Как се справяте с стреса и напрежението в работата? Стреса и напрежението... Аз мисля, че нямам голям стрес. Нямам и голямо напрежение, тъй като аз обичам работата си. И това ме прави щастлива. Аз идвам с удоволствие на работа. И аз не мисля, че това може... Нали, това мисля, че дори е най-доброто решение човек да отива с удоволствие на работа. Да, като изключим някои така, нали, ситуации, които се създават, но това е нещо, което не е чак толкова тежко, за да ми е необходима някаква терапия. Когато имам някакви такива по-сериозни неща, имам свои техники и методи, къде да отида, при кого да поискам помощ и така. Добре, да продължаваме. Ако влезе нов учител в училище, какво е първото ни ден бихте им казали? Ами, какво бих му казала? Да не се страхува. В смисъл, говорим за млад учител, който току-що е завършил и те първо навлиза в професията. Ами да не се страхува. Децата са различни. Всяко дете си изгрява на мястото, точно в необходимото време и точно когато трябва. Нашата професия наистина е голямо предизвикателство за младите хора. Стресираща е, защото когато застанеш, примерно пред един начален етап, 24-25 на брой, всяко е със своите потребности и почваш да се притесняваш, но не е нещо, което не може да се преодолее. Трябва да имаме търпение, нали? Трябва да го посъветвам да има търпение, постоянство, настоятелност и да знае, че винаги може да дойде, да бъде посъветван, да му бъде помогнато в каквато и да е то била дейност. Какви качества трябва да има и един добър учител според вас? Вие дали имате тези качества? Дали аз ги имам, не знам. Сега, ами да, аз пак казах и преди малко, че учителят в днешно време трябва да бъде много гъвкав. Децата, нали, вие сте ново поколение деца, интерактивни деца, дигитални деца и трябва да умее да спечели вашето внимание, дали било то чрез дигиталните устройства, но трябва да знае, че вие трябва да знаете по-точно, че можем да бъдем приятели по всяко едно време, но трябва да имаме и граница, нали, да можем да степенуваме нещата. Ако видите, учител ги нямате с качество, по какъв начин бихте му помогнали? Ами, една моя позната казва, че помощ се дава, ако ти я поискат. Аз бих я дала, ако някой ми я поиска, защото той сам трябва да осъзнае,
че нещо му липсва. Нали? Защото то отстрани е много лесно, но трябва добре да го осъзнаеш, да прецениш, да видиш ситуацията и така, нали, да поискаш помощ. Но винаги бих я дала. Има ли ученик, който никога няма да забравите и защо? Ами, аз обичам много децата. Любими ученици нямам. Специално моите деца, наистина, мога да кажа, че те наистина са специални, защото винаги оставят някаква следа в сърцето ми с някакви свои изрази, ситуации. За стажа, който съм натрупала, обичам всички свои деца. За вашите мечти или цели, свързани с професията? Аз съм доволна от това, което съм постигнала на този етап. Така че имам една друга цел, ама ще помисля върху нея, така като имам езикова бариера с английския. Това е основният проблем, за да довърша своята цел. Какво мислите за модерните технологии в класната стая, дали помагат или пречат? Всяко едно нещо има своите плюсове и минуси. Затова всичко трябва да бъде редуцирано и трябва да се помисли кое е по-ефективно. Аз мисля, че технологиите, нали, ние живеем в дигитален свят, те ни отварят вратите към много знания и умения, но никога не трябва да забравяме и книгата, защото книгата развива много въображението на хората, нали, на децата. Тя ни дава също така една голяма светлина и затова трябва да бъде редуцирана за мен, нали, моето мнение, че дигиталните устройства трябва да бъдат редуцирани. Следващия въпрос, който е последен. Какво ви кара да се усмихнете в края на дълъг работен ден? Ами, когато си отивам и децата се качват в автобусите, тяхните прегръдки, тяхните пожелания за лека вечер и утре какво ще правим ли репетиции, това ще правим ли, онова ще правим ли. На мен това ми доставя голямо удоволствие и ме кара да се чувствам значима и важна в тяхния живот. Добре. Нещо, което не сме въпитали, ама пак искате да споделите. Искам да кажа, че вашия клас е страхотен. Вие сте едни от децата, които участват активно в училищния живот на нашето училище. Искам да ви помоля да не се променяте, да бъдете така активни до 12 клас и когато завършите, отново да се връщате тук при нас и да знаете, че винаги имате едни приятели в наше лице, на които може да разчитате за добро или лошо. Добре, това беше всичко от нас. Искам да благодарим на госпожа Цветкова, че се отдели време да дойде на част в нашия подкаст. И ако имате шанс, абонирайте в нашия канал в YouTube, ученици говорят, напоследете в TikTok и Instagram.